Здравейте, мама и парвани, и добре дошли в предният епизод на Assassin's Creed 2, в който продължаваме да се занимаваме с... забравихме името на този квартал, но май беше с Д. Дордуолзо или нещо такова. А това като правя в момента е да събера честовете. И това пропагаме някъде нагоре. За да не ме дразният. А къде е бе по тяло? Еколо! Еко? Еколо! Шмеколо! Бареколо! И умря. Почти съм събрал честото в този квартал. И това, което ще направя след тях е... Асасинската гробница. След Асасинската гробница отиваме в Монтерижионни. И разбира се... се екипираме с най-доброто броня в играта. Да, знам, че все още не съм включил последната част на Исаглия с комплекта, но няма да изчаквам. И ще го купя като се отключи. Ще го купя като се отключи. Ще си седа смисъл само с бронята на теб. Тя е най-добра и най-готина. Единственият минус на тая броня е, че не може да се променя цвета й, което не е фатално. Ще ви кажа само, че не е фатално. Но в един момент може да ми мръзна леко. Макар, че вие не играете в цялата игра само с тая броня, а от... нали, в моя случай ще бъде от... не в моя случай, а от деветия sequence на края. Те са общо 14 sequence в тази игра, така че края му се вижда вече. Що го, или особено казвам. Но да знаете, че края е може би най-интересен. Или поне от... Мисъл, в момента в който стъпите в Венеция, до края играта е страхотно интересна. Началото потръгва по-така бавно и лежерно, ви вкарва в обувките на Ецио. Ей, това е последния част, този квартал, супер. Така, вкарва в обувките на Ецио, в живота му, нали, бил е благородник. А след това убиват баща му и братята му и така нататък и така нататък. О, там е перо. Стронцо, не Стронцо, умирай, Ронцо. Айде, умирай. Така, вземем за този чест. Защо даже не е охраняван. Много добре. Много секси, много секси, бекси, декси, джекси, дуби, дуби, дуби. Мога да проверя да с него кича, защото там съм се психиасал днес. Мисля си, че не искам правилните копчета. Няма значение. Така. Да. Отиваме в Асасинската гробница и тя е последната и може би като човек, който за пръв път се сблъска с нея, ще му бъде трудна. Но! Не е трудно. Идеята при нея е също като при петата. Бързина. И ще видите самички какво стигне до нея. Просто трябва да сте бързи. Нищо друго не е от значение, освен да сте бързи и да сте абсолютно сексуално. Окей, това покат се беше глично. Няма значение. Вече съм абсолютно инкогнито. И това е нагоре. Въпросът е точно до къде нагоре. Тук е някъде? Да. Скрита много добре. Та-да! Време е да влезем и да покорим шестата и последна финална гробница в тази игра, която ще ни даде последният шести ключ за бронята на Алтаир ибн Лаахад.
Dobra. Zobaczmy sobie Sleep of Faith. There is something moving over there in that haystack. Sit back down. We're in the middle of playing a tarot game. No, no, this time I saw something. I know it. That's what you say every time. You were right. There was something in the haystack, you feminucha. I'm tired of your jokes. Well, this having... isn't funny. I could have been killed. By that? You don't... No, jeszcze przybliżymy cały mam. A no, ma trupę, ale widzisz. Musimy prześledzić, ale tak. Teraz bierz. Przyspieją? Nie, mogę mieć na nosz, czy prosty chod. Bij Templiera. Jeden czytał, gdy biłem sobie cnięte. Na podmiany. Ara becio. One prawie gubiachmy fanali i działu. Tylko w ciebie problemy pak syga. Leave me alone! Run faster! To trzeba go fanali do gmetna. Łabę, synko! To mi się struwa. Leave me alone! Po prawie. A to wiesz. To po mnie czeka. Nie ma go spesz. Ure, spiala suczty. Ka. To fajnie wraca. No bo prosta rauta. Nie wiem, czy też dzimy kratkę bitkę prawie w prowadzatach, kurde, lubię jak mówię ono wręcz. Разбира се, може да ги убиете и след като го убиете, но това вече идва трудната част. Ако сега си мислите, че е било трудно, сега идва трудната част. Така, това е подземната част и съпомещение, в което се намира на гробница. Тя е там в средата. Абсолютно няма начин, който да стигнат в момента. Активираме този механизъм. Аз обявявам и времеви механизми. Те се активират, те активират нещо за определено време. Докато стигнете до следващият механизъм, който трябва да активирате. И първото, гледаме, бати кръг. И не първо, това е... Това е първото май. Ще видим. Но очевидно трябва да направим бати кръгчето. Нали? Да се завъртим и да се минем там. Добре, започваме. Тук на там. Трябва да активираме тези 4 неща. Мисля, както виждате има една линия, тя трябва да... да стане на едно ниво. Не, Ецио, не прави такива неща. Много ти се моля. Все пак трябва да бързате, все пак има време. Което ми остава около половината от него. Но съм на края. Едно ми остана само. Това въпрос е да успеем него да го направя. Не! Айде, това беше. Това беше.
Pomožby mi. Dawaj, yes! Ne! Spiach. O, właśnie. Spiach. I se zwarni bukla to A. Rozbić. И изпълнението на този така кратък времеви пъзъл ви дарява с отключване на гробницата, която има бати шугаритетната врата. Път към нея, мост, разбира се. И вътре наградите, които сте си заслужили. Абсолютно. Честно и почтено. Малко пари, колко за Бог да прости. И последният ключ за бронята на Алтаир. И ще станаме абсолютно секси мадафакери. Деца вика. Leonius. Добре. Сега трябва да намерим път към Визел Виаджо или Фаст Травел станция, за да отидем в Виля Монтериджиони. И разбира се, жители сме от канализацията. Again. Това е нещо, което просто ети вече е свикнал и нали, му е празна работа. Дали ще излиза или ще бъде в канализация и така нататък. Така Виаджо има точно на юг от мене. Но там. Тък му ще вземе и парите. Да не се трупат, сестричката да не... Да не мисли, че мога да си взима по някой друг флорин, защото достатъчно си е взела вече, предполагам. 100% убеден, че нещо ме послъгва. Нали, жена е все пак. Те обичат да... Както контролират такива парични средства, имат навика да си взимат по нещо друго, да ген. Тогава отиваме в Вила Аудиторе. Слагам няколко пера, взимам си парите, монтирам ключа, взимам бронята и ставам absolutely sexy motherfucker, that's a big. И ще си пея I'm sexy and I know it. Много добре. Molto bene, molto bene. Уу, 4 пера на веднъж. 36, бахти. Бе, си задавам зори, толкова ще повинят ми събрал. Дай ми паричките. Мерсаж. Почти 150 хиляди флорина. Абсолютно нямам повече права. Ами нещо толкова? Да. Как трябва да... Оп, не. Трябва да е така много това. Да, трансформи. Централна Америка, Карибите, северната част на Южна Америка. Остават 4 Codex Page. Добре, пак ли влезе в... Глезда. Ти има да вземеш шукаритет на таброня. Но да, това е 49-ти епизод май, или 50-ти, не знам, който вече взимаме бронята на Алтаир. В момента, в който снимам този клип, съм качил до епизод 30 включително.
така че ти бъдете сами изводите как върви цялата работа. Не си дам зор да качвам, но си дам зор да снимам. О, бейби. Thank you, Altair, for this great gift. May it shield me from my enemies. Oh yeah. Oh yeah. Look at that robe, man. Шукаритет на максимум. Добре. Взехме най-добрата броня в играта. И вече е време да продължаваме с мисиите. Защото си трябва... Е, не се бутите в мене, бе, курви. Ще ви го набутам. Бутунц. Гледай го и тоя гей. Уу, бардака е. Любимото ми. Печинас. да не се разсеваме, Ецио. Нали? Точно така. Браво, моето момче. I've got a good feeling. Как сме във времето на клипа? Но време още. О, барнаме някои други мисия. Отиваме в Венеция. Точно в средата. As far as I can remember, amico. Само вие картата, значи. Тук беше гробницата. Тук няма нищо тук и тук по някакво време трябва да поверя. Знаете ли какво направо, сега ще отида да видя. Първо е тук. Какво е това там? Дали и няма глиф там? Зато сега в квартал не съм намерил ни един, остават две части. Ми е притеснено да взема да го изпусна, защото ще забравя кои сгради съм проверил. Ще стане една бърканица, както беше в ония епизод в Фиренце, където трябваше да търса бардака в Фиренце. И нали помните колко време се лутах и проверявах различни къщи. В края на края ще го намерих, а можеше да е по-бързо. Та вече съм супер секси, което е супер добре за мен. Така, там си го мост, това ще ми направи с къщата. Така, вече сме секси. Секси бичес. Секси бастарди. Това какво е изобщо? Не е. Не е някаква уникална къща това. Чакай бе, може ли да съм ми намерил без да съм разбрал? Може да съм ня. Database locations. Що ме сиво, както виждате, значи съм ги взел. Защо все още има доста локации в Венеция, които не съм открил 2, 4, 6, 8, 9. Добре, значи. За текста ти ще мина и по край тази голямата сграда. Преди да отида на мисия. Защото не съм сигурен дали съм я карал дата базата. Базата данни, пардон. Да говорим на български. Да, това е Squirrel di San Trovaso, но него няма нищо, да. Добре. Значи отива на мисията. Тук беше гробницата, тук нищо, нищо, нищо. Добре. Значи ще е тук в този квартал, предполагам поне едно от тия двете и така. Добре. Отиваме на мисията. Тя е на около... Следвам това, изобщо нямам нужда от пари в момент. Нямам нужда от никакви пари. Аз съм абсолютно богато бичме.
Но така е, така е, така е, така трябва да се случи работа, така е най-добра. Да си rich bastard. Yes, of course, you must be a rich bastard. Марш от пичко материн. А не, това не е, а, да, това е на Леонардо къща точно. Ще ми дешифрира и страницата. Автоматично. Ezio! Dio mio! You're alive! Is it true? They say you killed the Doge. I was trying to save him, Leonardo. But the truth matters little. I failed. And now I'm the most wanted man in Venezia. Well, perhaps you are in luck. It's Carnevale in Venezia. This is the time when everybody goes without a face. That's why I'm here. Do you have a mask I can wear? Of course, of course. Somewhere in here. Grazie, amico mio. And I have something for you. Oh, more of the codex. Aha. This one's quite complex. Hmm. It's a new design, my friend. Да, a mechanism for your wrist, but not a blade. In fact, it seems to be a kind of arma da fuoco, but as small as a hummingbird. Is that possible? I have no idea. Let's build it and find out. Hidden gun. Hidden what? Oh, baby. Hidden gun miner. Целваме се. Бум. Прицелваме се. Бум, директно в сърцето. Имбава работа. Добре. Вече след като вече стана напълно overpowered, можем да продължим напред. Деца вика. You've done me good, brother. Ma certo. But I'm sure your return was not just to play with new toys. Is it about this terrible new doge they've installed? Marco Barbarigo. Then you'll want to speak with your friend Antonio. I've seen him quite a bit lately at a mutual friend's. I'd look for him there, in the Dorsoduro district, to the south. Ask for Sister Theodora. Sister? Well, in a way. Yes, sister. And Ezio, you can't be carrying weapons out there today. Grazie, Leonardo. Now, Сестра Теодора. Sister Theodora, тя е... Всъщност е... Живит. Още, че не мога да носи оръжие. Понатак. Marco Barbarigo. Although his brother Agostino was destined for greatness, Marco left his mark on Venetian history as well. A tyrant since he was barely old enough to walk, whatever Marco wanted, he got. There are records here for jewels, entire fleets of ships, all paid for by his family and all ordered directly from him. And then there's his personal life. Apparently, Marco's wife, Carlotta, used to be married to his bodyguard, Dante Moro. Dante was captain of the city guard, an heir to one of the most prestigious families in Venezia. Marco was supposedly his close friend, right? But get this, Marco decides he wants Carlotta. In the Catholic religion, marriage is till death do us part, and Marco's a good Catholic. So, he hires a hit on Dante. Dante gets stabbed 3 times in the body and 1 in the head. But he doesn't die. He recovers with severe brain damage. Dante becomes like a child. So, what does Marco do? Well, he hires Dante as his personal bodyguard, and he gets him to sign a confession annulling the marriage. Marco takes Carlotta and keeps Dante as his personal slave. What a lovely fella. Брутално. Това са две от мишените. И вече имаме маска. Никой не може да ме разпознае. Има ли нови мисии, да ми ме отключени? О, има assassination контракти. О, о, let's do them.
Prime Metal di Assassination Conturatu. Per dire prolungimento di site. Разбира се. Катерисе, Ezio, Катерисе. Браво. Слезе долу или умри, ара да те убия. Бастардо. Добре. Добре, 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 добре. Това е мисията. What is the mission? Several of Archbishop's Salviati's fellow conspirators are trying to hide from justice. They have taken advantage of Carnevale to disguise themselves as harlequins. Find them among the revelers and strike them down. Okay. Трябва да биваме три арлекина. Аре, мъкви бе. Чух още първи път, че трябва да стигнем. Мико не искам да си хова. Оп, право е цио. Отни се сега на моста. Без да ти взима кръв. Колионе. Аха, предъжаваме се в някакъв как май. Ще фане мога и там първо и ще завъртиме към другите. И тя къде са да врат? Аз също не съм влязал на квартала с карнавалите даже. Надявам се да е там. Да, тук хората му са маски. Да, там има един. Този е Арлекин. Ева. Минус един Арлекин. И трябва да си плюя на петите. Разбира се. Leave me alone. I did not... I just killed him. Ой, тия скамани ли ме целят? Бастарди. А, не, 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 тя! Дали се просто качи догоре, качи се догоре. А, така, браво. Оттам на сет не си идеален. Мразя ги тия шибани стрелци в тая шибана. Ах, добре. Добре, отиваме да убием дори два марлекина. Всичко е много густо, густо, густо. Претиния. Видяме и тя трябва да бяга. Чао. Давай, Ezio. Давай напред. Ezio е... Окей. Избихме ги. Има ли още Assassination контракти? Има, добре. Ами това ще за този епизод, май море падвани. Надявам се да ви е харесал. Очаквайте скоро следващия, а до тогава нека силата бъде с вас. Винаги.